Здравейте! Много са ми любими тези понеделници, не знам за вас. Та да започнем седмицата на правилния крак с един идиом, който гласи Going on a wild goose chase. Going on a wild goose chase. Meaning, doing something that is pointless. Или да вършиш нещо, което няма смисъл да бъде свършено. Или нещо от рода да гониш михаля. Буквално този идиом се превежда да гониш дивите гъски и как се казва това на български? Да гониш дивото. Ето ви едно примерче за разкош и да затвърдим това, което казахме досега. It turns out that my brother took my car keys. I had been on a wild goose chase this whole morning, searching them in the entire house. Или, установи се, че брат ми взел ключовете за моята кола и аз цяла сутрин съм ги търсил непразно по цялата къща. Have a nice week and see ya later!